Много поляци са възмутени, когато видят млади украински мъже в хотели и кафенета и чуят колко усилия трябва да положим, за да помогнем на Украина. Полша ще удължи временната закрива на украинците до 30 септември 2025 година. Това е решение на полското правителство. Това решение предизвика доста реакции в полското общество, в полския парламент. Появиха се доста, бих казал, остри реакции по този въпрос. Други две важни точки от този законопроект, който бе приет в Полша, са свързване на плащанията на обезщетения 800 плюс и обезщетения добър старт с задължително образование и премахване на паричните обезщетения, свързани с компенсирането на разходите за настаняване и храна на бежанците. Това важи за собствениците на частни помещения. Ще коментираме и тези две точки, най-вече тази програма 800+. Тя е много, много важна като политика спрямо Украина, но сега на първо място този скандал, бих казал, който се разразява в Полша, именно от това е продиктуван, именно от това, че има голям брой украински мъже в боеспособна възраст между 18 и 60 години, които според думите на някои политици висят буквално по кафенетата и хотелите в Полша, вместо да бъдат в страната си и да я защитават. Две мнения станаха така изключително популярни в медийното пространство в Полша. Едно от тях е това на министра на отбраната, който също така е и вице-премьер на Полша, Косиняк Камиш, който казва, че много поляци са възмутени, когато видят млади украински мъже в хотели и кафенета и чуят колко усилия трябва да положим, за да помогнем на Украина. Той казва, че въпреки това всяка подкрепа е възможна, но тези думи, конкретно, че украинските мъже висят в кафенета и хотели, оттекна в Полша. От друга страна се появи и едно изказване на Анджей Шейна, заместник-министър на външните работи в Полша, който има още по-така остра позиция, заявявайки: ние определено няма да защитим онези, които се опитват да се скрият. Сами знаете, че напрежението между Украина и Полша така вече тече от известно време. Помните забраната за зърното, която бе наложена на Украина от Полша, както и от други европейски страни. Все още полските земеделци оказват насилен натиск върху полското правителство и протестират постоянно по границата с Украина. Така че все повече се изострят, така да кажа, отношенията по едно и друго направление между Украина и Полша, въпреки това, че полското правителство се опитва да бъде максимално съпричастно спрямо директивите, които са следвани от Европейския съюз и САЩ. Интересен паралел е да се направи с съседна Германия. Там становището е, че украинците могат да останат в Германия дори с невалиден паспорт. Съобщава се, че ако украинското посолство или консулство откаже да издаде или поднови украински паспорт, единствено въз основа на това, че той не е служил в армията, Берлинската държавна служба за чужденци ще му издаде документ за пътуване, който замества паспорта за пътуване в чужбина. На практика ще получи подкрепа от германската държава въпросният украински гражданин. Сега другото, което искам да вметна и да приключа с тази точка, е, че според Евростат в ЕС има около 860 000 украински мъже във военна възраст и е много възможно това, което се случва в Полша, да се разрасне и по други страни. Все пак имайте предвид, че ситуацията за Украина в войната с Русия не е никак розова и
е много възможно украинското правителство да търси всякакви начини да върне поне някаква част от тази наистина огромна бройка украински мъже, които са в страните от Европейския съюз. Сега по другите точки. Нещо интересно относно програмата 800+. Това е много, много важна, интересна програма, интересна за дискутиране, и сега като наблегнем на нея може да се отговори на някои въпроси, въобще какво е отношението на Полша към украинските граждани и как смята тя да ги третира за напред. Сега първо едно разяснение искам да направя относно тази програма. Тя е въведена от управляващите консерватори в Полша, Право и справедливост, през 2016 година, като мярката първоначално е наречена Семейство 500+, а сега ще бъде преименувана на Семейство 800+. Това е универсално месечно обезщетение, достъпно за всички деца от раждането до навършване на 18 години, и до съвсем скоро, буквално до преди няколко дни, преди да се приеме този проект закон, въпросната програма бе изпълнявана по този начин. Сега обаче тя е променена, като има една много важна особеност, за да се възползват украинските граждани от въпросната програма, а именно ето какво гласят новите правила. Според новите правила, тази помощ ще получават само деца на украински граждани, които живеят с родителите си в Полша и участват в полската образователна система, например посещават детска градина или училище. Тук сами разбирате, че вече се гони нещо съвсем различно, съвсем в интереса на полската държава. Разбира се, тук не става въпрос за това да съдим когото и да било, просто тук се гони полски национален интерес, а именно това, че по един или друг начин да се търси една тиха и мирна асимилация на украинските деца тук в частност, тъй като попадайки в полската образователна система, както знаете, Западна Украина винаги по един или друг начин е била повлиявана от Полша. Разбира се, ако се върнем сега по-назад в историята, ще трябва да кажем, че е била повлиявана и от Австрия, от германски държави и така нататък, но да не навлизаме дълбоко в темата, да не се размива видеото, да не се размива конкретния коментар. Така че това, което търси Полша, определено е насочено за бъдещето. Тук можем да кажем, че това е една визионерска политика в лицето на управляващите. Естествено, това не е нещо, което ще се хареса нито на украинското правителство, нито пък на Русия от другата страна, макар че ако съдим по последните действия и изявления от руска страна, и ако трябва да се доверим на тях, трябва да считаме, че те няма да обърнат никакво внимание на Западна Украина при каквито и да е обстоятелства. Такива изявления имаше от руска страна, от страна на Лавров наскоро. Така че това, което ще се случва с Западна Украина, мисля, че ще бъде най-малкото толкова интересно с това, което се случва в Източна. Предстои да видим какво ще се случи от тук нататък. А сега нещо и по последната точка, която е за премахване на паричните обезпечения. Тя важи за собствениците на частни помещения, т.е. на хора, които притежават имоти, т.е. украински граждани, които притежават имоти в Полша. Мисля, че това е нещо, което няма да му се обърне внимание, но естествено и тук ще има доста голям брой недоволни от голям брой недоволни украински граждани, предвид факта, че в Полша има голям брой сами по себе си така наречени украински бежанци. Но тази точка, тя е, трябва все пак да кажем, малко или много за смекчаване на настроенията в Полша спрямо издръжката на украинските граждани. Другото, което трябва да кажем за нея, е, че изглежда така сякаш това е стъпка към голямата
голямата цел, именно да се премахнат всякакви издръжки и всякакво помагане на украински граждани. Сега тук вече може да се теоретизира много, тъй като от друга страна пък Полша иска да окаже своето влияние върху Западна Украина, иска да запази лице за пред украинските граждани и да продължи своята, така да кажем, приятелска политика спрямо тях. Пак казвам, тук вече е свързано и с националния интерес на Полша, с решаването на, да кажем, техни проблеми, ако щете, относно демографска криза и така нататък, тъй като цяла Европа е в такава демографска криза, съпоставяйки я с държавите в Азия, Африка и Южна Америка. Така че това е нещо интересно да се проследи. Нещо, на което искам да обърна внимание, извън този проект закон, това е въпроса с оръжията, които Киев очаква да се доставят, които очакват да им се доставят. Ето какво казва CNN по този въпрос. Повечето от оръжията от новия пакет от помощ на САЩ за Киев се намират в Германия и Полша. Въпреки факта, че Киев ще се опита да достави оръжия там, където е необходимо възможно най-бързо, Украина ще се изправи пред значителни логистични проблеми, отбелязва канала. Така Русия ще запази предимство на бойното поле. Продължава това забавяне относно оръжията. Въобще, след като бе прието гласуването в щатите относно подкрепата на Украина, една част от хората се изненадаха, но пък от друга страна виждаме, че всичко става много мудно, много монотонно и ще видим каква в крайна сметка ще бъде тази помощ за Украина, тъй като до момента не сме видяли нищо съществено. Financial Times също коментира въпросния каос последния начин. Европейците няма да доставят на Украина системи за противовъздушна отбрана. Проблемите с западната помощ продължават да се влушават. Financial Times съобщи, че напоследък Киев активно моли европейските съюзници да им предоставят системи за противовъздушна отбрана и боеприпаси. В момента се водят преговори с Полша, Румъния и Испания за закупуване на батареи Patriot и SAMP-T. Въпреки това, според изданието, европейците няма да доставят нищо на Украина, защото просто няма допълнителни системи за противовъздушна отбрана. И още нещо, което бе интересно, отбелязано от Financial Times. Европейските столици отказват да предоставят на Украина своите системи за противовъздушна отбрана. Според изданието, Киев е поискал Patriot от Полша, Румъния и Испания, това, което ви казах преди малко, но е получил отказ. Вместо това, полският президент Дуда предложи на Киев ракети съветско производство, но без да уточни за кои ракети става въпрос. И ще завърша с като отново наблегна на Полша. Организира се учение в северна Полша, близо до Калининград. По-конкретно, Полша изтеглят военна техника към границата с Русия, именно Калининград. Въоръжените сили на Полша обявиха, че като част от ученията на НАТО Steadfast Defender 2024 ще извършат масирано прехвърляне на военна техника в северната част на страната, особено близо до границите с Калининградска област. Придвижването на техниката е планирано от 4 до 6 май в Западно-Поморското, Поморското и Върминско-Мазурското воеводства. Тези учения, провеждани от НАТО, са най-големите от студената война на САМ и включват около 90 000 военнослужащи от страните от Алианс. Близко бъдеще ви молим, това е изявление към полските граждани, близко бъдеще ви молим да бъдете особено внимателни, тъй като многобройни военни конвои могат да ви срещнат по маршрута. Това каза полското главно командване. Естествено, всичко това, тези решения от страна на полското правителство предизвикват много, много реакции. Разбира се, среща се и подкрепа от полското общество силна, но също така има и силни критики. Наскоро бяха снимани и много протестиращи хора в Полша, които казват, че това не е тяхната война и те не искат да участват в нея по никакъв начин. Разделението, което се получава лека по лека,
Дори в Полша придобива мащаби, които се заслужават да им се обърне внимание. Ще продължаваме да следим какво се случва там, тъй като все пак Полша е страната от другата страна, която е най-голяма. Имам предвид страната, която е от другата страна на Украина и е страната, която би могла да заяви претенции към Западна Украина по един или друг начин, макар че естествено за това в момента не е политкоректно да се говори. Тук вече, ако говорим за подобни претенции, трябва да кажем и за унгарските в Ивано-Франковски, наистина темата става много широка. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала, може да подкрепите канала допълнително чрез Patreon, PayPal или други начини, всички начини са сложени в линк в описанието и коментарите под това видео. Благодаря ви, че ме изслушахте и до следващия